Добър вечер, България! Вие сте с последният печели в последният работен ден. Четирима претенденти за победата ще застанат за тези банки, като трима от тях са нови, а един е победителят от вчера. Петър, ако и вие искате да сте тук в студиото, запишете се за участие на сайта на телевизията. А сега един въпрос за поддържане на форма. През коя година България става член на Европейския съюз? А сега нека посрещнем четиримата участници. Здравей, Петър. Здравей. Вчера започна доста неуверено, но накрая се съживи и, както виждаме, стана финалист. Да. Готов ли си за днешният двубой? Готов съм за днешния двубой. По-скоро 4 бой. Okay. Дали ще потвърдиш вчерашната си победа, ще разберем днес в твоето представяне. Пожелавам ти успех. Благодаря. Аплодисменти за следващия претендент. Здравей и добре дошъл в нашото студио в последния печели. Здравейте. Как се казваш и откъде пристигаш? Аз съм Владислав и пристигам от Плевен. Здравей, здравей, Влади. С какво се занимаваш? Студент съм по фармация, предстои ми да бъда пети курс. Страхотна специалност си избрал. С кого си тази вечер тук в студиото? С майка ми. Чудесно. Кои са най-силните качества на вашия син? Упорит. Много е упорит. Имате ли надежда, че ще бъде финалист тази вечер? Разбира се. Ще го подкрепите? Абсолютно. Да му пожелаем успех. Аплодисменти и за следващият ни претендент. Добре дошъл при нас. Как се казваш? Добре, заварил. Десислав се казвам. Идам от Пазарджик. Владислав, Десислав. Интересно. Днес ще е много интересна комбинация. С какво се занимаваш, Деси? Аз съм журналист. От известно време съм в една друга медия, в която за моя неща се занимавам с политика. Но силните страни са ми малко по-различни. За щастие или нещастие? За нещастие се занимавам с политика. А с какво искаш да се занимаваш, ако политиката те прави нещастен? Спорт, култура, това са ми, може би, най-силните страни. Пожелавам ти някой ден това да се сбъдне, но едно малко уточнение. Тази вечер аз задавам въпросите. Добре. Пожелавам ти успех. Благодаря. С кого си, между другото, тук следите? С моята половинка, Ралица. С нея живеем на семейни началото с време. Здравей, Ралица. Здравейте. Какво да очакваме от Деси? Смятам, че ще бъде така достоен конкурент на останалите участници. Упорита борба. Абсолютно. Достойна? Има ли вече изградена стратегия за своето представяне тук? Смятам, че да. Да му пожелаем успех. И да посрещнем и четвъртият претендент. Добре дошъл. Добре, как се казваш и откъде идваш? Борислав от Монтана. Здравей, Боре. С какво се занимаваш? Изкуство, култура, радио, телевизия, танци. Още хубави работи. Да. Все хубави неща. Супер. Вие сте май двама ТВ журналисти. Еми, да. Усещам да, някаква конкуренция тук. Кои са твоите най-силни страни според теб? Ми, амбициозен съм и съм мотивиран. Като познания, кои сфери се чувстваш най-силен? Предполагам културата, може би спорта до някъде, литература. Очертава се наистина една много мъжка битка тази вечер, дами и господа. Ето ги правилата. Имаме 4 сфери на познанието. Култура, магарета, луната и кой какво казва. Харесва ми, че културата и магаретата са заедно. Както се казва, има за всеки го по нещо. Всяка сфера на познанието се състои от 4 въпроса, с различна трудност и различни точки. Точките са 5, 10, 20 и 40. Играта ще започне този от вас, който пръв успее да отговори на въпроса, който преди малко зададах на зрителите. А той е: през коя година България става член на Европейския съюз? Борислав? 2007. Верен отговор! 1 януари 2007 година България става член на Европейският съюз. И ти, Боре, получаваш правото пръв да избираш сфера на познанието и съответно за колко точки въпрос. Култура 20 точки. Култура 20 точки. Да видим какъв е въпроса за 20 точки. Коя древна култура се заражда между реките Тигър и Евфрат в края на 4-то хилядолетие преди новата ера? Влади беше пръв. Шумерите. Шумери? Смятам, че са шумери. Верен отговор! Шумерската. Шумерската култура се оформя в днешен Южен Ирак. 20 точки са вече при Влади.
вече е твой изборът на сфера на познанието. И за колко точки? Магарета 10. Магарета 10. Да видим какво въпросче има за магаретата в 10 точки. Кой философ изказва алегорията за магарето, поставено на равно настояние от две купи сено? 3, 2, 1. Петър, слушам те. Архимед. Архимед. Грешен отговор. Втори и трети шанс за останалите участници. 3, 2, 1. Очевидно няма кой да отговори. А, Влади. Аристотел. Аристотел. Грешен отговор. Много близо беше, много близо. Но ето, че имаме и трети шанс. Между другото, теорията на Аристотел е за кучето, не за магарето. Алегорията за магарето е на друг философ, но имаме още един шанс. Остават Деси и Борислав. Така пак повтарям въпрос. Десислав, слушам. Ще стреляме в тъмното. Конфуци. Много тъмно. Много тъмно. В Европа, не е в Азия. Грешен отговор. Борислав, имаш последен шанс? Кой би могъл да бъде? Всеки би могъл да бъде. Верният отговор е Жан Боридан, френски философ. За жалост, тези 10 точки не отидаха при никой от вас. Право на избор на следваща сфера на познание отново е при Влад. Заповядай. Култура, магарета, луната, кой какво казва? Коя сфера избираме? Избирам кой какво казва 10 точки. Кой какво казва 10 точки? Да видим какъв въпрос има за 10 точки. То е мече, което обича мед. И казва, колкото повече, толкова повече. Петър? Мечопух. Мечопух! Верен отговор! Верен отговор. Петър, твой е изборът на сфера на познанието. И за колко точки? Магарета за 20 точки. Ах, те е магарета. Я да видим какво има за 20 точки при магаретата. Символ на коя политическа партия в САЩ е магарето? Петър? Демократическата. Верен отговор! А на републиканците е слонът. Значи все пак магарето има някакви добри страни и добри качества, за да го предпочитат доста хора. Петър, твой избор за следващата сфера на познанието? 5 точки магарета. Викаш да приключим с тези магарета най-накрая. Има още малко. 2 въпроса, 5 точки. Да видим какво въпрос ще има за 5 точки при магаретата. Кой филмов герой спасява принцеса Фиона с помощта на говорещо магаре? Борето беше пръв. Шрек. Шрек! Да. Верен отговор! Ето, че и Борислав се отлепи от дъното. 5 точки вече са в твоя актив. Продължаваме играта. Борислав, твой ред е да избираш сфера на познанието. Да приключваме ли с магаретата или? Още не. Ще се разходим. Да видим кой какво казва 5 точки. Кой какво казва 5 точки? Нека видим въпроса за 5 точки. Той има перка на гърба си и казва спокойствие и само спокойствие. Петър реагира пръв. Карлсон. На покрива. Верен отговор! Времето класиране до момента. Петър е отново лидер с 35 точки. На второ место е Влади с 20 точки. Борислав с 5. А Деси още е в позиция изчакване. Очаква своя звезден миг. Петър, отново чакам твоя избор на сфера на познанието и за колко точки. Кой какво каза за 20 точки? Да видим. Въпросът за 20 точки в кой какво каза. Те са войници и приятели и казват един за всички, всички за един. Петър? Трията мускетари. Верен отговор! Верен отговор! Сфера и въпрос. Култура за 10 точки. Да чуем въпроса за 10 точки. Кой наш черноморски град е включен в списъка на световното културно наследство на ЮНЕСКО? Петър отново е прав. Несебър. Верен отговор! Въпреки, че през 2010 година населението направи подписка за изключване на Несебър от този списък, това не се случи. Слава Богу! Продължаваме напред. Петър, следващата сфера на познанието? Нека луната.
Луната за колко точки? 10 точки. Луна. 10 точки. Въпросът за 10 точки е: кой певец направи известна лунната походка? Петър? Майкъл Джаксън. Верен отговор! Би го направил, но нямам същите обувки като Майкъл Джаксън. Чудесно. Следваща сфера и за колко точки? Следващата сфера отново луната за 5 точки. Луната за 5 точки. Ето го и въпроса. Този, който е на луната, е по-близо до Слънцето или до Земята? Де си пръв? Този, който е на Луната, е по-близо до Слънцето или до Луната? Или до Земята? Точно така. Той е по-близо до Земята. Верен отговор! Де си се отлепи от Земята? А можеш ли да кажеш защо е по-близо до Земята? Защо ли? Защото се намира на по-късо разстояние от Земята. Но се сещам за нещо по-интересно в тая област. Става въпрос за Стивън Хокинг. Със свой студент и показваше как можем да измерим разстоянието от Земята до Луната и до Слънцето и така нататък. И даде на своите студенти загадката как да го направят. Те застанаха на една точка едните му студенти, другите взеха една кръгла сфера и започнаха да се отдалечават на дистанция, като се опитват да закрият Слънцето. И в момента, в който закриха Слънцето, те показаха мащабно на каква дистанция се намира всеки един от космическите обекти. Абсолютно. Разстоянието до Слънцето е 150 милиона километра, а до Луната само 384 хиляди. Де си е в играта вече? 5 точки са в твоят актив. И имаш правото да избираш сфера на познанието. И за колко точки играем? Кой какво казва за 40 точки? Да приключим с тази сфера. Кой какво казва 40? Да чуем въпроса. Тя е животно и казва: истински се вижда само с сърцето. Същественото е невидимо за очите. Де си? Лисицата от Малкия принц. Верен отговор! Верен отговор, браво! Де си? Твоята сфера познание и за колко точки? Култура 5 точки, да махнем. Култура 5 точки. Ето го е въпрос. Коя земеделска култура се крие под звучното име кукуруз? Петър беше прав. Царевиците. Верен отговор! Петър, твоята сфера за познание? Култура за 40 точки. Да приключим и културата. 40 точки. Чия е репликата? Не ме е страх от министъра на културата, а от културата на министъра. 3, 2, 1. Политически журналисти. Де си? Вежди Рашидов. Грешен отговор! Оставяме втори, трети шанс за останалите играчи. Приемам заверен отговор, както и истинското име на този, който е казал репликата, така и псевдонима му. Влади? Стефан Данилов. Не. За жалост, грешен отговор. Изключвам и твоята банка. Останаха последни два шанса. Петър и Боре. 3, 2, 1. Приключихме. За жалост, тези точки няма да влезе даже и в моя джоб. Верният отговор е Радой Рали. Един от най-интересните писатели. Продължаваме нататък. Петър, твой е изборът на сфера на познанието. И за колко точки? Магарета за 40 точки. Я да видим какъв въпрос има за 40 точки при магаретата. Как Санчо Панса нарича своето магаре? Де си? Елонсио. Леонсио. Елонсио. Елонсио. Грешен отговор. Остават три шанса. Момчета, как Санчо Панса нарича своето магаре? Петю? Как? Марусия. Грешен отговор. Чудесно чувство за хумор, но все пак неговото магаре е мъжко. Не мога да го нарече Марусия. Последен шанс за Влади и за Борето. 3, 2, 1. Не е Дулсинея. И тези 40 точки не отиват никъде, а верният отговор е Сивчо. 60 точки все още не са разиграни. Всичко възможно се случи в този първи кръг. Но какво ще стане и кой ще излезе победител, ще разберем веднага след рекламите по ВНТ 1.
И така, първи кръг е към своят край. Да видим какво ще се случи с последните два въпроса от първи кръг. Петър, нямаш кой знае колко голям избор. Сферата е Луната. За 40 точки. Да чуем въпроса. Каква игра пробва Алън Шепард, когато стъпва на Луната? Три, две, едно. Де си? Да играе бейсбол. Доста американски отговор, но за жалост не е верният отговор. Втори, трети и четвърти шанс остават за вас, момчета. Три, две, едно. Влади? Футбол. Грешен отговор, за жалост. Момчета, 40 точки. Три, две, едно. Те 40 точки са прекрасни, наистина биха били чудесни за всеки един от вас. А верният отговор е голф. Между другото, гравитацията на Луната е 6 пъти по-слаба от тази на Земята. Така че всякакви други игри с летящи предмети биха били опасни. И така, последен въпрос. 20 точки. За какъв период от време Луната може да бъде разгледана от всичките и страни от Земята? Де си? За 2 седмици. Отговорът ти е грешен. Втори и трети шанс. Боре? 24 часа. Грешен отговор, Боре, съжалявам. Последни два шанса. Колко време е необходимо? Влади, слушайте. Един месец. Един месец. Грешен отговор, за жалост. Петър, последен шанс. 20 минути. Това беше страшна стрелба в тъмното. Ужасно грешен отговор. Верният отговор е... Никога! Луната се върти заедно с Земята и ние виждаме само едната и страна. И ето временното класиране в края на първи кръг. Петър отново е на първо място 80 точки, следвано Десислав на второ място 45 точки, на трето място е Влади с 20 точки, а Борис е само с 5 точки. Борислав, по нашите правила, сега е момента да си кажем довиждане, да ти благодарим за прекрасната игра, защото играча с най-малко точки приключва играта си в края на първи кръг. Аплодисменти. Благодаря. Успех на всички. Беше интересно, вълнуващо и си изкарах страхотно. Не съм разочарован, аз се радвам, че знаех така немалка част от въпросите. Просто тук рефлекса и бързото отговаряне също има значение, така че радвам се за това на другите участници. Може да има обрати, честно казано. Това е доста възможно, но вероятно Петър, който има от предишното издание, вече е опит и така не че показа завидни знания сега, може да успее да победи този път. Тръгвам си само с положителни емоции, донеси ми допълнителни знания, което е не е малко въобще и много усмивки. Предстои да се гмурнем в златния фонд на Българската национална телевизия. Сферите на познанието отново са 4, но всяка се състои от 3 въпроса, които ще бъдат задавани с видео. Точките съответно са 30, 50 и 80. Петър, по правилата ти като играч с най-много точки трябва да започнеш вторият кръг. Сфера и въпрос. Филми за 30 точки. Филми за 30 точки. Слушайте, трябва да предадем кокаина на капитана. Ага. Айде. Там го оставих, честна дума. Значи някой действа тук. Да, действа. Но тук не е там на брега. Тук се е наша територия. И ще ги минем по параграфа за неканените гости. Филмът Моряци е по сценарий на братя Мормареви. Кой стои зад този псевдоним? Три, две, едно... Братя Мормареви. Никой не реагира. Верният отговор е Марко Стойчев и Мориц Йомтов. Това са братя Мормареви. Петър, отново твой ред. Сфера и за колко точки? Филмова музика за 30 точки. Да видим въпроса.
Продължава текста на песента. Де си? И в лош за мен е час. Верен отговор! Де си? Кой е право? Сфера и за колко точки играеш? Филмова музика за 80. Борис Карадимчев написва музиката за филма «Селяни на скорелото». Той е ученик на автора на «Рапсодия Вардар». А кой е той? Де си? Борис Карадимчев. Той е написал музиката за «Селяни на скорелото». Аз питам, кой е автора на «Рапсодия Вардар». Неговия учител. Грешен отговор, за жалост. Втори шанс за Влади и Петър. Влади? Панчо Владигеров. Панчо Владигеров! Приемаме заверен отговор. Между другото, Борис Карадимчев завършва консерваторията. Той учи композиция 3 години точно при Панчо Владигеров. Влади, твой избор е сфера и за колко точки играем? Да видим писатели за 50 точки. Писатели за 50 точки. Да видим въпроса. Я ти не ме изкушавай с това проклето злато, ами името ми кажи. Де да те видя? Името. Симеон. А, тръгни, Симеон. И то толкова злато не се вижда. Какво е? То и цялата е злато. Няма да ми правиш така на ръката. Чисти малко златото. Стайко. Поп. О, Боже, и професията му познава. И така, въпросът е, кой е авторът на пиесата Вържелец? Петър? Йордан Йовков. Грешен отговор, Петя. Изключвам твоята банка, за жалост. Втори шанс за Деси и за Влади. Влади? Йордан Радичков. Грешен отговор, за жалост. Последен шанс, Деси. По-добре нищо да не казвам. Верният отговор е Стеле Костов, но за жалост тези 50 точки отново отлетяха. И така, продължаваме нататък. Влади, каква е твоята следваща сфера? Нещо по-лесно. Писатели за 30 точки. По-лесно? Да видим въпроса. Да бъдеш или не? Той е въпросът. Дали е по-достойно за духа да понесе към шиците стрелите на гневната съдба или с оръжие да се опълчи сам срещу море от мъки и да сложи край. Умри, заспи и нищо друго. Къде се развива действието в Хамлет? Влади? В Дания. Верен отговор! Продължаваме. Влади, следваща сфера на познание за колко точки? Да изчерпаме категорията писатели, като изберем писатели за 80 точки. Човекът каза, че селото било близо. Нонке, и
Този челяк виждал ляставичката. Ей, в оно и село била е. Хайде, дано я видим и ние. Ще я видим ли, Чичо? Ще я видите, Чедо. Ще я видите. Аз я видях, ще я видите и вие. Аз с очите си я видях. Бяла е една такава. Бяла. Бяла. Ще я видиш и ти. Да даде Господ да я видиш, че да оздравееш. Я, млада си. Ще я видиш. Аз ти казвам, ще я видиш. И ще оздравееш, Чедо. Не бой се. Как възкликва Моканина на финала на разказа Божицата? Петър? Боже, колко мъка има по този свят, Боже. Верен отговор, Петър. Аплодисменти. Следващата сфера. И за колко точки играш? Успехи на социалистическа България за 30 точки. 30 точки, да видим въпроса. Това беше репортаж за откриването на железопътната гара град Димитровград. Кой министър-председател на България подписва решението за създаването на Димитровград? Де си? Тодор Живков. Грешен отговор. Втори шанс за Петър и Влади. Петър. Кимон Георгиев. Грешен отговор, Петио, грешен отговор, за жалост. Влади, сега е шанса тези 30 точки да влезат в твоята сметка. За съжаление, нямам идея. А верният отговор е Георги Димитров. Датата е 2 септември 1947 година. И напълно в духа на култа към личността той дава името си на града. С това се казва Димитровград. Продължаваме нататък. Петър? Следваща сфера. Да продължим със същата сфера за 50 точки. Успехи на социалистическа България. Да видим въпроса. Това беше отказ от репортаж за откриването на туристическия комплекс на Калотина. Кой е министър-председател по това време? Годината е 1964. Петър? Тодор Живков. Верен отговор! Тодор Живков идва на власт 2 години по-рано. Петър, следваща сфера на познание и за колко точки? Да приключим с успехи на социалистическа България за 80 точки. Да видим за 80 точки въпроса. И така, с какво звание е удостоена такачката многомашинничка Найда Манчева за това, че работи едновременно на повече от 20 стана? Де си? Герой на социалистическата партия.
почти съм склонен да го приема за правилен, но мисля, че такава награда няма. Трябва да приема отговорът ти за грешен. Изключвам твоята банка. Втори шанс. С какво звание е удостоена Найда Манчева? За това, че работи на повече от 20 стана. Петър? Герой на социалистическия труд. Верен отговор. Тя е била не само многомашинничка, но и депутат, който не е ползвал служебна кола. Ето, че отново старият лидер се завръща на първо място. Петър, следваща сфера на познание, за колко точки гледа? Филмова музика за 50 точки. Хайде. Сред най-известните творби на композитора, написал музиката към филма С деца на море, е мелодията на Зайченцето бяло. Кой е той? Петър? Петър Ступел. Верен отговор! Верен отговор! Текстът, между другото, е на Леда Милева. Ти остават само два въпроса, скъпи приятели. Два, още 130 точки за разиграване, така че нищо не се знае как може да се обърне играта. И така, Петър, следващата сфера на познание е за колко точки? 50 или 80? Тя е една единствена. Филми. Филми за 50 точки. Филми за 50. Да видим въпроса. Ти имаш гости? Кои са тези? О, и куче! Мами, те са от нашия клас. Аз съм ти казвала за тях. Тето много хубаво пеят. А, така ли? Къде пеете? Градски хор. И свирим в музиката. А вие? И той. Браво, браво. Еми, ти каза ли им, че аз съм завършил консерваторията? Да, мами. Силво! Аз съм пяла и в оперета, деца. Силво! Що е това куче? То, защото му харесва. Това беше откъс от филма Фюри и Маккензен, 1979 година. Първите изяви на Татяна Лолова са на сцената на драматичния театър в града, известен още като Малката Виена. Кой е той? Петър? Русе. Верен отговор! Верен отговор! Татяна Лолова играе в театър Сава Огнянов веднага след дипломирането си. Петър, последният въпрос е твой, но така или иначе нямаш избор. Да видим въпроса за 80 точки филми. Но ще го видим след рекламата по БНТ 1. Останете с нас. Ето ни отново след рекламите. Остана последният въпрос от Златния фон на БНТ за 80 точки. И да видим какво ще се случи сега, защото Влади и Деси имат абсолютно, кажи речи, равни шансове кой да остане в играта. Така че 80 точки, да видим при кого ще отидат. Здравей, Робин Худ. Аз не съм Робин Худ. А кой си? Д'Артанян. Най-повече ми приличаш на Дон Кихот. Ама аз съм и Дон Кихот. Ние го четем за статко. И като се дуелираме, аз винаги го побеждавам. Той ми казва, че вече съм готов за подвизи. О, и за какви подвизи? Такива. Да защитавам слабите, да се боря срещу злото и... И тъй нататък. Ти нали си чел книгата? Разбира се, чел съм. Ей, дръж се. Много е хубава. Само дето картинките и са такива. Ама аз ги залепих. И защо? Те са чудесни. Да, ама там все го побеждават и го бият и... И тъй нататък. Сценаристът на Рицар без броня е направил последната редакция на преамбюла на Конституцията от 1991 година. Кой е той? Петър? Йосиф Петров.
Грешен отговор. Грешен отговор. Но все едно, твоите точки вече са достатъчни, за да продължиш в трети кръг. Остават два шанса. Деси и Влади. В чия банка ще влезат тези 80 точки? Все пак очаквах Деси пръв да реагираш. Все пак си политически журналист. И така, сценаристът на Рицар без броня е направил последната редакция на преамбюла на Конституцията от 1991 година. Кой е той? 3, 2. Деси е по-бърз. Слушам. Христо Петров. Дори скоро имаше и скандал във връзка с преамбюла. Грешен отговор. Грешен отговор, за жалост. Влади, искаш ли да опиташ? Чудесен въпрос. Тези 80 точки щяха да ви свършат прекрасна работа. А верният отговор пак е Петров. Но Валери Петров. Влади, яд ли те? Много, нали? Но няма защо да се ядосваш. Деси го е още по-яд. Защото по нашите правила, втория кръг приключи, скъпи приятели. Класирането до този момент е Петър на първо място с 390 точки, сигурен финалист. На второ място е Влади с 130 точки, което също значи сигурен финалист. И Деси, който остана на трето място с 75 точки по нашите правила, приключва играта до тук. Жалко, жалко, Деси, знаех, че имаш потенциал. Очаквах още по-смела игра, просто не можа да го разкриеш. Дай Боже, от тук нататък да сбъздваш все повече мечти и да ви спратим с аплодисменти. Благодаря ти, Деси, успех и довиждане. Разочарован съм. На последния въпрос ми избяга малкото име на Валери Петров. Замислих се доста дълго време и накрая стрелях тъмното с Христо Петров и така си тръгвам. Видеозагадките са малко по-трудни, защото човек гледа нещо, но не знае какъв ще е въпроса, не знае какви връзки да направи, дали автори на филми, актьори, продължение на сцени и така нататък. И там и беше малко по-притеснително, така да кажем. Стискани на двамата палци, защото в крайна сметка се оказаха спортсмени и тримата други участници, с които днес играх. Пожелавам успех, нямам представа кой ще се спечели. С положителни емоции си тръгвам. Не всеки ден му се дава възможност на човек да поиграе в нещо ново. Препоръчвам всеки един да дойде, да пробва, да си премери познанията с останалите хора, защото все пак наистина е друго, когато човек да е поставен в подобна ситуация, да си премери познанията с други хора, защото е много лесно, когато човек седне вкъщи и си казва пред телевизора: как може това да не го знаеш? Е, може да не го знаеш, когато дойдеш и всичките камери, хората, всеки очаква от теб да се представиш добре и така. Дойде моментът на истината. Играем последен кръг в последния печели. В него има 6 сфери на познанието, всяка сфера с по 10 въпроса. Ще имате една минутка, за да отговорите на 10 въпроса вярно. Всеки верен отговор ви носи по 10 точки и отнема 10 точки на опонента. Всеки грешен отговор отнема от вас 10 точки, но не дава 10 точки на опонента. А при всеки пас, който не знаете, продължаваме нататък и ако остане време в минутката, ще се върнем към този пропуснат въпрос. Така, интересното в този кръг е, че тук започва да играе първи този, който има по-нисък резултат до момента. Респективно Влади. Така че ти имаш право да избереш сфера на познанието за себе си, но да избереш и сфера познанието за противника. Така че, момчета, подгответе си вашата стратегия, въпрос на не само на знания, но и на стратегия. Пожелавам ви успех в третия тур. Сферите са принцеси, числа, български градове, сезони, братя и сестри и три буквени думи. Влади, тъй като ти имаш по-малко точки, имаш право да избираш сфера на познанието. Какво избираш за теб и какво избираш за твоя опонент? За себе си избирам числа. Математик. Успех, числа за Влади, а за Петър? Принцеси. Смяташ, че за Петър принцесите са терен когнита, нали? Въобще не е неговата територия. Нищо лично, не е просто... А защо избира принцеси за него? Изглежда трудно. Може той да е натис принцесите, така че... Петър, притеснен ли си? Не. Да видим как ще се развие първият тур от третия кръг. Влади,
Да играем. Твоята минутка започва да тече сега. Колко камери има българския парламент? 3. Грешен отговор. 1. На 2 ръце има 10 пръста. Колко пръста има на 10 ръце? 200. Грешен отговор. 50. Колко цифри следват след 08 в обикновените номера на мобилните телефони в България? 6. Грешка. 8. Колко са орлите на Орлов мост в София? 2. Грешка. 4. С колко пула разполага всеки играч на табло? 15. Верен отговор. Колко гроздови зърна трябва да изяде всеки в новогодишната вечер според испанската традиция? 1. Грешен отговор. 12. Колко стени има до декаедъра? Пас. Колко са на брой млечните зъби при човека? Млечните зъби? Mm-hmm. 24. Грешен отговор. 20. Колко луни кръжат около Марс? 2. Верен отговор. За жалост времето ти изтече. 2 верни и 6 неверни. Сметката ти е отрицателна, приятели. Да видим как ще се справи Петър с принцесите сега. Петър, готов ли си за твоята минутка? Готов съм. Да навлезем в дебрите на принцесите. Твоята минутка започва да тече сега. Какво се слага върху хляба популярният сандвич принцеса? Кайма. Правилен отговор. Как се казва приказката, в която една принцеса е орисена да се обуде във вертене? Спяща красавица. Верен отговор. Коя актриса играе ролята на принцеса Амидала в епизод 1 и 2 на Междузвездни войни? Принцеса Лея. Коя актриса? Кери Фишер. Грешен отговор. Натали Портман. Коя принцеса загина при автомобилна катастрофа на 31 август 1997 година? Деяна. Верен отговор. Каква е по националност принцеса Турандот от едноименната опера на Пучини? Пас. Името ѝ като принцеса е София Аугуста Фредерика фон Анхалт Цербст. С кое име стана известна като царица? Пас. Коя холивудска актриса се отказа от филмовата си кариера, за да стане принцеса на Монако? Грейс Кели. Верен отговор. На кой континент е родена Покахонтас? Пас. Какво слагат под дюшеците на известна приказна героиня, за да проверят дали е истинска принцеса? Грахово зърно. Верен отговор. За жалост приключиха и твоите секунди. 5 верни отговора. И твоята сметка вече е 410 точки. Влади, не съжаляваш ли, че избра за себе си числата, а принцесите ги даде на Петър? Не, не съжалявам. Продължаваме нататък втори рунд. Играта все още може да бъде обърната. Влади, отново имаш право да избираш сфера за теб и сфера за твой опонент. За себе си избирам български градове, а за него избирам братя и сестри. Петю, притеснява ли те брат и сестри? Имаш ли брат и сестри? Имам брат. Хубав човек да има брат или сестра, нали? Разбира се. Сам човек за никъде. Добре, пожелавам успехи на двамата, да се разходим и с българските градове. Влади, готов ли си за разходка? Готов съм. Твоята минутка започва да тече сега. Кой е градът под тепетата? Пловдив. Верен отговор. Стадионът в кой български град носи името Свети Петър? Пас. В кой град Гарга не каца според популярния Врат. Израз? Верен отговор. В кой град се намира плажът на фараоните, известен с лечебната си кал? По море. Грешен отговор. Бургас. Символ на кой град е крепостта Баба Вида? Видин. Верен отговор. Кой наш тракийски град е дал име на една от най-известните рецепти с кюфтет? Черпан. Верен отговор. В кой град е художествената галерия Владимир Димитров Майстора, където се съхраняват над 1000 творби на големия ти художник? Стара Загора. Грешен отговор. Кюстендил. Близо до кой град е разположен природният парк Сините камъни? Пас. Кой град има втори мост над река Дунав? Рус. Видин. Грешен отговор. Свърши твоето време. Само 4 верни отговора. Да видим сега и разходката и с фамилията. Петър, притеснен ли си? Не. Да играем? Да играем. Твоята минутка започва сега. Как се казва сестрата на Хензел от известната приказка на Петър Грим? Гретел. Верен отговор. Коя е сестрата близначка на древногръцкия бог Аполон? Пас. Един баща имал 7 сина, а всеки от синовете му имал една сестра. Колко деца имал бащата? Пас.
Кой е авторът на операта, в която пеят Риголето, сестра му Магдалена, Джилда и Херцога? Пас. Коя е сестрата на Балкаджиово, за която той глава си дава, но на чужда вяра не я дава? Яна. Верен отговор. Как се казва сестрата на Емил от Льонеберг? Пас. Кой цар сключва мирен договор с Сърбия и дава сестра си Елена за съпруга на Стефан Душан? Пас. Кой град е наречен на името на полусестрата на Александър Македонски? Пас. Агрипина е сестра на Калигула и съпруга на Клавдий. А каква се пада на император Нерон? Пас. За кое физическо явление се е вярвало, че се дължи на злата магия на сестрата на крал Артур? Моргана. Пас. Приключи и твоето време. Само два верни отговора. След втори тур ти отново си лидер с 390 точки. Влади, се стопи. Имаме последен финален спринт. Влади, отново избираш. Сезони, три буквени думи. Кое е за теб, кое е за твой опонент? Избирам сезони. Ти избираш сезони, съответно три буквени думи остава за Петър. И така, Влади, готов ли си за 10 бързи, точни отговора? Готов съм. Твоята минутка започва да тече сега. В кой сезон може да се случи циганското лято? Есента. Верен отговор. Колко са годишните сезони в умерения климатичен пояс? 4. Верен отговор. В кой сезон се развива действието на песента, част от която са думите «Галено щипе буските пак»? Пролетта. Грешен отговор. Зимата. През кой сезон в Австралия и Нова Зеландия празнуват Коледа? Лято. Верен отговор. Кой е режисьор на филма «Сезонът на канарчетата»? Пас. Кой сезон поетите често определят като златен? Лято. Грешен отговор. Есен. На колко сезона е била разделена годината в древният Египет? На 2. Грешен отговор. На 3. Кой сезон в Русия се отличава с екстремални за Европа стойности и е станал нарицателен за това? Зима. Верен отговор. Кой е композиторът на 4-те годишни времена? Верди. Грешен отговор. Вивалди. Кой художник е автор на картините «Пролет» и «Раждането на Венера»? Ботичели. Само 4 верни отговора. Три буквени думи, Петър. Готов ли си? Готов съм. Да видим как ще премине твоята минутка, която започва да тече сега. Коя част на тялото е и название на вдадена в морето суша? Нос. Верен отговор. Кой е скандинавският бог на гръмотевиците, известен със своя чук? Тор. Верен отговор. Как се нарича страната на монетата, от която е отбелязана нейната стойност? Ези. Верен отговор. Кой предава Исус Христос на 30 сребърника? Юда. Верен отговор. Какво ще порасне, ако се засади арпаджик? Лук. Верен отговор. Как се нарича ъгъл, който е по-голям от правия? Тъп. Верен отговор. Към коя благородническа титла прабългарите са добавили определението Ювиги? Кан, хан. Верен отговор. Кой град са основали братята Робол и Рем? Рим. Верен отговор. Как продължава стихчето? Тръгнал кос с дълъг нос през гората? Голи бос. Верен отговор. Коя е основната алкохолна съставка на коктейла Дайкири? Ром. Верен отговор. Аплодисменти за Петър. Това беше истински шампионски финален спринт в кратката история на последния печели. Един участник дава всички верни отговори на 10 въпроса за една минута. Аплодисменти за Петър. И да видим какво се случи с резултата. 450 точки за Петър. Влади, благодаря ти за смелата мъжка игра. Да ти пожелаем много-много хубави моменти от тук нататък. Толкова си млад и симпатичен. Съжаляваш ли за нещо тази вечер? Не. Аз се забавлявах. Живота продължава. Да. Да го изпратим с аплодисменти. Бях финалист, но не съжалявам за нищо, защото много се забавлявах и беше много хубаво изживяване. Знаех много неща, но просто другите участници бяха по-бързи от мен. За мен лично най-трудният кръг беше Златния фонд на БНТ. Ще запомня предаването с въпроса, че Русе е малката Виена. След 60 минути игра Петър отново грабна победата, както направи и вчера. Не мога да не го поздравя. Петър, как постигаш тези успехи?
как го правиш? Със спокойствие и увереност. Спокойно, спокойно, докато точките на другия не се стъпат до нулата. Е, това беше перфектната тактика. Точно така се прави. Скъпи зрители, ако искате да бъдете на негово място, запишете се за участие на сайта на Българската национална телевизия. Ще се видим с вас отново в понеделник, а до тогава хубав, весел уикенд и приятна вечер.